Много известни български доктори ми казаха, окей, няма как да се случи. Ако искаш, давай инвитро процедура. Това още повече ме стресира и беше за мен повратен момент, в който си казах, окей, аз ще намеря начина това да се случи по един естествен начин, след като уж съм здрава. Почнах да ровя много надълбоко. Какво се случи тогава с тебе? Почнах да се срещам с себе си като жена, да си позволявам да се заявявам, да казвам, че съм уморена, че съм загубила връзка с тялото си, че аз просто изисквам от него, да съм нон-стоп на педала. Нямах връзка с тялото си, нямах връзка с себе си и почнах да търся причините в себе си и какво трябва аз да променя. И с партньора ми, разбира се, за да се случат нещата. И едното беше да намаля темпото. Намалих работното си време на половина и започнах да се свързвам с всички репродуктивни органи на физическо и на енергийно ниво. Най-много ми помогна всъщност по този път доктор Рюдигер Далке. Какво е мъжко, какво е женско наистина и как ние да живеем в този принцип. И започнах да се доверявам. Нещо, което ми беше много трудно. Заявих себе си изцяло пред мъжа. Казах какви са моите потребности като жена. Той заяви неговите потребности като мъж и всъщност много съзнато тръгнахме по този път. Мъжкото и женското, инь и янг да станем всъщност едно и да се доверим един на друг и че ние искаме да създадем едно разумно, здраво същество, което да е продължение на нас, на нашата ценностна система, на нашия живот.